професоре, заповядайте. Много ден. Драго ми е да ви видя. Да. Господин Каримански, господин Любомир Каримански също е на пряката ни линия, надявам се вече, и ще можем да го чуем сега. Господин Каримански, чуваме ли се? Предполагам, че ме чувате. Здравейте. Така, колеги, с господин Каримански връзката, вие го чувате, аз не го чувам и той май не ме чува. Господин Каримански, чувате ли ме? Не, аз ви... Чувам ви чудесно. Добре, да. Здравейте и добре дошли в нашия ефир. Започвам първо тук с професор Минасян. Темата оповестих на нашите зрители. Минималната заплата с добър ръст. Това е добра новина ли? 1077 лева минимална заплата от 1 януари 2025 година, професор Минасян. Вие си носите тук точно разписани числата, сигурно. Ами, знаете ли, и тук сме на опашката на Европейския съюз. И то яка опашка. Ние сме с, ако погледнем 2024 година, т.е. настоящата година, ние имаме най-ниска минимална работна заплата в Европейския съюз и съществено ниска, отколкото другите. Нека за сравнение да ви посоча, че за тия 9 страни, които преди това бяхме членки на СИФ и сега сме в Европейския съюз, това са Чехия, Словакия, Полша, Унгария, Румъния и трите балтийски републики. Ако сравним средно, те са близки една от друга, тия останалите 8 страни без нас. Ако сравним нашето равнище на минимална работна заплата с средното тяхно равнище, то е някъде около 60%. Така. Значи, нашата минимална заплата е 60% от средната минимална заплата за в тия нашите така другарски страни от предишния СИФ, а да не говорим за другите страни, които са в Западна Европа, които хубаво са много... Хубаво, на опашката сме, професори, ама в крайна сметка нали, трябва от някъде да се тръгне. И затова ви питам, добра новина ли е това, че се увеличава минималната заплата? Вижте, това е или... принцип, който е възприет не само у нас, но у нас се възприе най-накрая, да. Но този принцип, той действа в Европейския съюз. Тоест, начинът на определението на минималната работна заплата е сходен на този, който се в Европейския съюз. Но нека да ви кажа и нещо друго, че нашата минимална работна заплата в сравнение с балканските държави също е ниска. Например, което е дори обидно, например, ако вземем Турция, Турция има 568 евро на заплата, минимална работна заплата. В Турция не знам дали е за пример обаче тази хиперинфлация. Не, говорим за минималната работна заплата. Ако искате, може да говорим и за инфлацията. Това е отделен въпрос. Но минималната работна заплата, тя е фиксирана. При нас тя е, тази година е 477 евро. В Турция е 568 евро. В Черна гора е 533. В Сърбия е 544. Би следвало да се обиждаме от едно такова съпоставяне, което пък означава, понеже минималната работна заплата се определя като в съотношение със средната работна заплата, че средните работни заплати у нас са много по-ниски, отколкото са европейските. И всичко това нещо би следвало да го свържим с нашия неустоим мерак да се включим към еврозоната, колкото се може по-рано. Защото ако се включим в еврозоната, тогава всякакви и видими, и невидими пречки ще отпаднат и тогава този сравнителен анализ ще действа много по-болезнено на цялото население. Господин Каримански, присъединяваме ви към нашия разговор. Надявам се от вас да чуя нещо оптимистично. Професор Минасян каза лошите новини. За това как сме на опашките всевъзможни, на които можем да бъдем. От една страна Европа, след това на Балканите. В крайна сметка не е ли това идеята да вървим лека по лека с увеличаване на минималната работна заплата, лека по лека да вървим в посока достигане на средноевропейските доходи. Опитвам се нещо оптимистично в цялата работа да видя. А какво значи лека по лека? Това е отделен въпрос. Имаме ли възможност изведнъж с един голям замах да го направим, професор? Имаме възможност по-съществено да се... Добре, ще ми кажете как тогава. Господин Каримански. Да, благодаря. Аз ще започна от там, откъдето свърши професор Минасян, нали, със средната работна заплата. Лично аз ще бъда реалист в оценката си, в анализа, който искам да ви представя във връзка с
минималната и със средната работна заплата. Не бива да забравяме, че издръжката на един човек в бюджета като цяло нарасна много като разход, който трябва да бъде заделян, като средства, които трябва да бъдат заделяни. И тук въпросът не може да бъде изолиран, когато говорим за минимална и средна работна заплата, от ръста на икономиката и на какво се дължи този ръст на икономиката. Лично за мен е притеснително, когато имаме ръст на икономиката, който се дължи единствено на потреблението и не се дължи на производството и на производствените мощности, които могат да генерират, да се генерират в държавата. И тук ние, ако пак сравняваме с останалите държави в Източна Европа или в Европа изобщо, ще видим, че ръста ни на производство като принос в нарастването на икономиката, отново сме на опашката и това е по-притеснително. Ето защо останалите страни, които имат ръст на производство много по-висок от нашия, имат съответно и по-висока средна работна заплата. Но две думи за средната работна заплата, която определя минималната. Забележете, че в обществения, в публичния сектор, в държавния сектор се направи нещо абсолютно недопустимо от последния 49-ти и 50-ти парламент, последните два парламента, и редовното правителство и на господин Денков го допусна това нещо, и от друга страна пък на депутатите в 50-то народно събрание продължиха да гласуват в отделни специализирани закони да се определя начина на увеличение на средната, т.е. минималната заплата за съответния сектор, за съответното специализирано ведомство, спрямо средната, която е за България за миналата година за едно от три месечията. Ще дам конкретен пример. Например, МВР. МВР си гласува вътре в закона за МВР, за плежете, в закона за МВР, не в закона за бюджета, гласуваха, че минималната позиция, на която може да бъде назначен в МВР човек като държавен служител, трябва да бъде определено на база на средната работна заплата за второто тримесечие на предходната година по определен коефициент. Така, господин Каримански, прекъсвам ви, защото съжалявам, не разполагаме с това време. Фиксираме се на някакви детайли и искам да обясним на хората простичко. Не, това не е детайл. Какво означава това? Какво означава минимална работна заплата 1077 лева за 25-та година? Моля ви, накратко. Това означава, ние не се фиксираме в детайли, защото тези детайли определят по-натам бъдещето на минималната работна заплата. Те увеличават цялата база. Вие виждате, че ние влизаме в един процикличен кръг, който процикличен кръг задейства от минималната към средната и от средната към минималната заплата. Това означава, че с минималната работна заплата означава, че ние трябва да се стремим тази минимална работна заплата да бъде изкарана наистина, а не да бъде гласувана политически и чисто популистски. Добре, ето това е нещо съществено. Професор Минасян, понеже сме на финала на нашия разговор, вие казахте, че може всичко това да се случи с много по-голям замах. Как? Доверявам ви се, ама кажете как все пак. С повече инвестиции. Тук господин Каримански е съвсем прав. Откъде са толкова ниски инвестициите? Представайте, че ви прекъсваме. Те инвестициите нали били ниски? Инвестициите са ни ниски, да. А въпросът е защо са ни ниски. Тогава, когато имаме крещяща нужда, вопиеща нужда от яко инвестиране в нашата икономика за цялостна подмяна на технологичното оборудване. Нека да ви кажа и това. Съвсем е точен господин Каримански. Значи, това се свързва и с темпа на прираст на брутния вътрешен продукт, безусловно. При нас, като погледнем ръста на разходите за труд, за единица труд, ръстат много по-бързо от производителността на труда. За последните три години Евростат дава, че ръста на разходите за труд превишават темповете на прираст на производителността на труда с 26%. А норматива, който Европейския съюз дава за членки, не членки на еврозоната, е 12%. Значи 12 на 26%. И въпросът е защо е така и до кога може да продължава така. Защо има на
наблюдаваме това този изпреварващ ръст на разходите за труд в сравнение с производителността на труда. И отново опираме до същността на икономиката и на производствения процес и за липсата на инвестиции. Затова, защото инвеститорите предпочитат да не инвестират тук в България, нашите собствени пари да не ги инвестират тук в България, а да ги изнасят в чужбина. И това е причината, поради която те настояват за въвеждането за влизането ни в еврозоната. Благодаря ви, професор, за това участие. Финални думи от вас, буквално изречение, господин Каримански. Да. Буквално изречение, не бива да се променят възнаграждения в което и да е ведомство или в който и да е сектор, без да бъдат съобразени с Министерството на финансите, без да бъдат съобразени с Комисията по бюджет и финанси. Това, което се направи с определените сектори, за които аз говорех, беше без да мине през Комисията за бюджет и финанси, а това е недопустимо. Благодаря ви, господин Каримански. Следващия път ви очаквам в студиото. Благодаря, че се съгласихте да вземете участие в нашия ефир. Благодаря и на вас, професор Минасян. Ще продължим темата. Има какво да си кажем още, особено и в контекста на бюджета за догодина. Да. Болна тема. Сега, уважаеми зрители, останете с нас. Продължаваме след малко.